Здравейте, колеги и колежки. Днеска видях едно клипче случайно на един мой приятел батя Сенчо Кислов. И понеже тук се вижда кой номер е майка на кого е. Искам да покажа една майка. Майката с бяла точка беше миналата година. Ми я прати. Ау, как, какъв аромат. Добро. Ми я прати. Калям. За бащино семейство. Значи няма да го бутам много. Покажи тук. Тя някой ще каже, покажи ручето. Ще каже някой, че какво му е толкова си едно руче. Али сега ще покажем да се види едното руче. Ще изваря само. Лекче трябва да ги гледа, че тук е страшно. Така. Както знаете, аз много обичам рут в Дадамблат. Рут в Дадамблата много обичам. Така. Сега ще изслуша извън. Кирчо, гледа си! Да гледа Кирчо Марков. Кирчо Марков да гледа. Кирчо Марков. Нещо. Ще извадя още една кире. Само за тебе. Специално. Да видим какво ще... Не трябва гръзят сега. Кире! Виждаш ли? Къде ти взя го пилото? А, така. Кире! Погледни. Те съм ги сложил кире из онзи ден. Последна кире, ето и показвам ви край. Защото ще направя някой била и ще има да съжалявам. Рутнав да дам блата, кире! Да видиш! Имате свободен градеш надолу и те всичките, двете. Ще ги върна, кире, защото ще съм ги подредил. Това си не е много хубаво. Ще я сменим. Кире, виждаш ли, кире? Как бягат? Лътоши от оцета. Ма знаеш, че оцета го обичаме много. Последната кира специално за тебе ще ти я извадя, като ходиш да я ядим. Заедно. Рутва да нам блата. В случая... Така. Мисля, че кира това е достатъчно. За сега чао.